Честита нова година! Намираме се в кабинета по съвременна българска литература Георги Марков. Честита нова година, Доника! Честита нова година, Дамла! Започваме с представянето на новите книги, които дойдоха. Доника, държи. Държа книгата на Георги Марков "Колективният фалш". Колективният фалш, така се възмущава Марков от този колективен фалш. Вчера На Владо Даверов. Да, изключителен филм има по тази новела на Владо Даверов. Препоръчвам я. Продължаваме с Петя Добарова. Прозата на Петя Добарова. Добре, отново. Георги Марков е написаната българска харта. Добре. Отново Георги Марков, задочни репортажи за задочна България. Благодаря. Ще представя Петя Добарова. Петя Добарова. Между другото, Петя Добарова до година ще изучаваме в 12-ти клас. Добре. Яна Язова, "Соленият залив". Соленият залив на Яна Язова, българска писателка, отново Георги Марков. Георги Марков, "До моя съвременник". Добре. Продължаваме с Иван Динков, "Лична карта". поезията на Иван Динков. Биньо Иванов, "Зрящият е хляб". Биньо Иванов, "Изрящият е хляб". Добре. Иван Пейчев, "Не чаках есента". Добре. Иван Пейчев, българският "Превъртане на световете". Георги Рупчев и "Превъртане на световете". И това е "Химия на шегата" на Михаил Вешим. Добре. Христо Ботев, "Събрано", юбилейно издание. Юбилейното издание, отново в конспекта ни по литература за 12-ти клас. Зелда на Елин Рахнев, ако не се лъжа, нали така? Иван Методиев, "Пейзажи за душата". Иван Методиев. Следва Здравко Кисьов, нали така, Дони? Да, "Отвъдно време". Добре. Виктор Пасхов, "Балада за Георг Хених. Отново в конспекта ни по литература за 12-ти клас. Следва Антон Баев с Дневник на Кръгокрушенец. Добре. Павел Миранчев, "В процепа на хоризонта". В процепа на хоризонта. Какво ли виждаме в процепа на хоризонта, момичета? Как го възприемате вие това заглавие? Какво може да видим през процепа на хоризонта? Айде да не питам. Какво се вижда в процепа на хоризонта? Тайното, мистичното, различното. Това е "Сага за Салабашеви", нали така? Да, И Любен Станев. Блага Димитрова, "Отклонение". Българската писателка Блага Димитрова. Това е... След това Александър Геров, "Само трайните неща". Добре, "Само трайните неща". Владимир Зарев и "Битието". Романът му "Битието". Започваме с книгите на издателство Нордиан, но преди това... Ще приключа с Иван Пейчев. О, да. "Лаконично небе". Хареса стихосбирката "Лаконично небе", Дамла. Аз ви обещавам, че след това ще й донеса Азисташ. Новата му стихосбирка, както казах. Започваме с книгите, които ни подариха от издателство Нордиан. Книгата на Христо Боев, "Различната Добруджа в литературата между войните", интердисциплинарно изследване. Дамла, държи. О! Започваме с "Писма за оригами". Писма за оригами. "Невинни" "Невинни" и и "Замръзването". Дано не е нескромно. Ще постави своите 3 книги в лавиците на нашия кабинет. Следва "Двамата" от Ливио Рибряно. Добре. Подаръка ни от издателство. Между другото, да. "Традиции, памет, идентичност". на Българин в Украйна и Молдова. Тази книга е подарък от отбора на Езикова, който участва в една конференция към Българска академия на науките, и там получиха тази книга и реших, че е добре да я поставим в нашите лавици. Продължаваме с "Асансьорът" на румънският автор Балан, пак подарък от издателство Нордиан. "Жар", Ливио Рибряно. "Пайшената на паека" от Чела Серги. Една добруджанка, както се казва. И това са май книгите, момичета, нали така? Ако искате, след малко да отворим лавиците, да ги поставим. Успешна нова година за всички ни и повече прочетени книги.